Продължаваме с Георги Атанасов, наш колега журналист. Господин Атанасов, не се ли поизхаби в цялата тази работа и самия морал на системата? Той е много отдавна изхабен. Стана дума за един от говорителите обществени на тази конюнктура около ГЕРБ, новия хазартен бос, след Васил Божков, негова креатура. Какво да кажем за морала на системата? Още един пример. Само преди една година обществото приветстваше така бих казал държавническия подход на господин Валери Симеонов, който се пребори за държавния и обществения интерес по край нарушение приватизационен и следприватизационен договор около Български морски флот и извоюва, така да се каже, неустойка за държавата от клана Домощиеви на стойност 58 милиона лева. Всички приветствахме тази поредна, силна, гражданска, държавническа, политическа изява на господин Валери Симеонов след неговата атака срещу мутрите на Слънчака, срещу шума, срещу хазартната мафия и така нататък. Изведнъж обаче, изведнъж тези 58 милиона лева неустойка за Български морски флот, темата изчезна от хоризонта. Не само това, а даже трагикомедията и омертата стигна до там, че навръх вируса и пандемията предоставиха 60 на 40 помощ. Представете си, за футболната фирма на Домощиев Лудогорец, който е абсолютен морален нонсенс. При толкова много проблемни фирми от малки и средния бизнес, хора, които са загубили поминъка си по край карантината, вируса и прочее. За какъв морал говориме в политическата система. И още нещо много важно. Идвайки към студиото, разбрах и за последните разкрития на някои от битите младежи онзи ден по време на сблъсъците с полицията. И много страшни неща се казаха. Нека да ги споделим след като включим колежката Златина Петкова, която е пред президентството, доколкото виждам. Злати, ще те помоля за коментар и да ни кажеш какво става в триъгълника на властта. Девета поведна вечер протестите тук с искане за сваляне на правителството и оставката на Иван Гешев продължават. Към този час вече са събрали стотици хора. Очаква се отново в по-късните часовете да станат все повече. Това, което обаче е важно, е да се разходим сега и самите хора, за да ги попитаме защо са дошли тук и какви са настроенията им. Здравейте! Здравейте! Защо решихте днес да дойдете тук? Виждаме и плакатите, може да покажете към камерата. Защото ми се струва жалко милиони българи да са далеч от родината си и да не могат да бъдат тук, когато знаят, че има бъдеще за българите в България и че спокойно могат да водят един нормален начин на живот. Но имайки предвид обстоятелствата... Самата в чужбина ли сте живяла? Живяла, но моята приятелка тук е до днешен живее в чужбина и би искала да има възможността да се върне в... Искате ли да се върнете, действително? Да, даже бяхме планирали да се върнем конкретно сега, но заради вируса малко се объркаха плановете. И установи... Трябва да се промени в управлението на страната, за да може вашето решение да бъде категорично. Списъкът е дълъг, но просто искам да имам тази сигурност в България, било за социална система или правна система, която има в други държави, която я виждаме от Европейския съюз, от по-западни държави, а не да живеем в един вариант на диктатура, който ни говорят като на деца. Здравей много. Можем сега да се разходим и на тук. Здравейте! Защо решихте да дойдете? Здравейте! Кога ви доведе на протеста? От коя телевизия сте? Кога ви доведе на протеста? Моето желание е да изразя гражданското си мнение. Какво е то? Моето мнение е, че прекалено много лоши неща се случват в нашата държава от последните 15 години. Много хора са в лошо положение, въпреки че се демонстрира, че получаваме добри възнаграждения. Много неща се промениха и за нашата природа в негативни аспекти.
Ли, че нови избори биха могли да доведат до промяна? Да, разбира се, много хора го искат, защото и престъпната власт, която имаме в момента, управлява по изключително безпардоден и много по-газен начин, по който нормалните хора, естествено, не го приемат и са тук. Благодаря много. Здравейте! Виждаме тук тече разговор, предполагам, за протеста. Моля, не, аз нещо друго говоря. Добре. Благодаря. Защо дойдохте иначе днес? По отношение, когаш, ало, валю, оставки, освояваме, присвояваме, плюс други неща. До кога ще продължава това нещо? ГЕРБ значи гроб за пенсионерите за България. И нищо повече. До кога ще продължава това нещо? Вие самия с каква пенсия живеете? Моля? Вие самия с каква пенсия живеете? Стига ли? Не, моите на пенсия горе, защото съм работил в първа категория, така, горе-долу добре. Но въпреки това искате правителството да слезе от власт? Отдавна, от 13-та година, разговарях какво ми посегнаха книжката, съставят мяк и други неща. Не искам да ги... ще се разстроя, ако се върна. Има и други неща, ма толкова съм... Виждаме тук едно младо момиче с бира в ръка. Здравейте! Вие защо сте днес тук? Здравейте! Много ми е приятно да, че и вие така все пак се допитвате до хорското мнение. Най-важно е на народа. Видях тук джипове спряни, по-нагоре ще видите, да. Ние нямаме как да си позволим такива неща. Лепо, че много се говориш за това, че, Певски, че се плаща. На вас платиха ли? Според мен проблемът е, че не само банките са замесени, политиката, знаете, че те нещата са като цяло, но ние сме имали дълга история, много външни царски особи и така нататък. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Можем сега да се разходим из вътрешността на протеста. Добре. Добре, оставаме ви с случващото се тук. Оставаме да го проследим и при нови възможности се включим отново. Тук хората стават все повече. Благодаря на Златина Петкова и Симеон Мутафов за това включване. Все още хората не са се събрали, господин Атанасов, но това предстои. Какво ви направи впечатление? Прави ми впечатление тази нетърпимост към простащината, към стила, към лексиката, към дебелокожието, дебелочието, байганевщината на управлението, които са докарали хората на площада. И много нещо, колега Колев, е много важно да се подчертае дебело. Никъде няма социални искания за повече пари, за по-добри заплати, пенсии и други, да, трети в този протест. Политическите искания се свеждат до един принципен въпрос. Оставка на правителството, нови избори за главния прокурор и така нататък. Няма някаква партийни акценти. Най-големият акцент, генералният, фундаменталният акцент, това е моралната нетърпимост към диктатурата на ГЕРБ, която освен кражбите, освен номерата с еврофондовете, с бюджетите, ало, Ваню, наши хора и така нататък, ВСЕ банки и прочие, калинки, мисирки, тулупи, кретени, главанаци, както казва премиера, и тераси, апартаменти и прочие, суджуци, да не забравя, какво ли не влезе в нашата лексика. Най-страшното е, че хората свикнаха с тази простотия, с тая простащина, тази нагла, безпардонна простащина. И бих казал, че това чувство на незаменимост, на безнаказаност, на недосегаемост, което беше внушено от слугинските медии, от цялата система ГЕРБ от 10 години насам, се прояви оня ден и при бруталното поведение на неколци на полицаи, някои казват, че били от провинцията, за да не бъдат разпознати лесно в София, които са се отнесли по един абсурден начин с някои от младежите, с които са влезли в сблъсък. Дали имало причина или не, има граници, които се фиксират от закона и не могат да се преминават. Само тези неща
биха били достатъчни за оставката на вътрешния министър, която така иначе е поискана. Само една стотна, една хилядна от разкритията около безобразията на управлението последните 10 години би била достатъчна за оставка във всяка една цивилизована държава. У нас става по-късно, но все пак по-добре късно, отколкото никога, както казва народът. Защото тази масова психоза, няма кой. Бойко ни пази от комунистите, Бойко ни пази от Путин, Бойко ни държи в Европа, Бойко ни строи магистралите. Тая бойкощина до такава степен излезе вече, мозоли от нея, излязоха от нея на главите и душите и сърцата на хората у нас, че в един момент избиха им чевиите, както казва народът. Защото може да се търпи дълго, може да се търпи много дълго, но не може да се търпи вечно. Какво предлагат сега, чуваме премиера и в Брюксел? Пак сега ще започне утре старата песен на Нов глас и папагалите от слугинските медии. Не случайно хората ги питат от коя телевизия сте. Да. Нали чухте, колега? Да. Не искам да правя реклама на никого. Хората знаят, могат да се върят 2-2-4. Ги питат, защото им омръзна двойния стандарт, както в политиката, така и в обществения живот, така и в икономиката. Спомните ли си преди 7 години по това време, по време на протестите срещу Орешарски, как те течаха от всички така наречени големи телевизии? Денонощно течаха. Да. В момента на час по лъжичка, едвам под сурдинка, ако има начин и това няма да пуснат. И хората се информират от Евроком, от Българската свободна телевизия, от телевизия 7-8. Това не е продуктово позициониране, това е морално и професионално позициониране, което благодаря. Аз като медиен човек мога да го кажа. И така, и всеки го знае. Така че, той е двоен стандарт. Тая шуробаджанащина във властта, тия калинки, тия наши хора не можеха да се търпат до безкрайност. Отново се връщам към един фундаментален факт. 50% от правителството е подменено, ако не и по-голям процент. Всички бушони изгоряха. Не само в правителството. И в ГЕРБ, даже втория бушон Цветан Цветанов и така нататък. Само главният бушон свети. Що за система е така? Аз не съм физик, но смятам, че като изгорят всички бушони във веригата... А главният бушон дали ще изгори? Главният и той трябва да изгори. Аз смятам, че главният бушон е изгорял морално. Той е загубил вече тази фройдистка харизма, която му беше създадена от слугинските медии, от неговия антураж в продължение на 10 години управлението на ГЕРБ, а близо 20 години, защото активното мероприятие Бойко Борисов, новия Крали Марко, новия народен цар Ивайло, новия, да не кажа други възрожденски имена, да не предизвикам историята, която ни намига, както разбрахме от вас, колега Колев, новия Тодор Живков, новия Сакско-Бургоцки, новия човек от народа, новия гуру, новия несменяем лидер и началник, още от времето му на главното секретарство в МВР, тая масова трапанация, тази масова обработка продължава вече 2 десетилетия. И тъй като нашия народ и с Иван Хаджийски и без него, но особено с Иван Хаджийски и другите наши гении от Алеко насам, на нашата народна, национална народопсихология и култура, тези хора са ни обяснили много неща и ние трябва да си дадем сметка как така 20 години търпиме тая мозъчна трапанация, тая мозъчна атака чрез номера Борисов. Но винаги има край. Но края ще бъде, може би, не толкова бърз, защото виждаме окупаването на мафията, окупаването на хунтата е страшно. Сега ще започнат мантрите с европарите. Очаквайте увеличение, не дай Боже, на заразените от коронавирус, защото постановката ще бъде. Аз отново първо лице, единствено число. Аз ви пазех от коронавируса, ето, почнаха протестите, коронавируса се връща и така нататък. Номерата ще са от селски вечеринки, но вероятно хваща декиш. И погледнете какво прави петата колона. Патериците. Оставям, освен тези в парламента, някои патриоти, Воля и така нататък. Кво искаме от патерицата? Марешки, който повече никога няма да бъде в парламента и така нататък. Но вижте как системата, феодалната система на тотално подчинение на медии, на държава, на администрация, на силов апарат, на Темида, абсолютно всичко е подчинено. Дори опозицията, част от нея, дори така наречената фракция Станишев-Гергов в БСП. Хванах се за главата. Вчера или онзи ден Сергей Станишев заявява:
Няма нужда от нови от служебен кабинет. Трябва да се отива на избори. Чакайте бе, господин, господин джендър, подкрепящ джендъра, господин адвокат на джендъра от Брюксел. Как така? Няма нужда от служебно правителство и да направо да се отива. Конституцията казва, ако подаде оставка редовното правителство, следва служебно правителство, назначено по Конституция от държавния глава. Да, но сега се Станишев говори, чакайте, сега обслужва се говори за Бойко Борисов, да, като, като зарива под килима темата за служебното правителство. Ама сега се говори за експертен кабинет. Това е експертен кабинет, но в рамките на този, парламент. Да. И това пак е някаква форма на, забавяне на топката. Защото в центъра. Защото експертният кабинет няма да го назначава президента. Разбира се, а ще го назначи Народното събрание, където ГЕРБ и патериците пак ще си сложат своята формула. А народа иска категорично оставка на правителството, служебен кабинет, назначен от Румен Радев, и да се върви към избори там на съответните дати. Обаче, петата колона, тоест агентурата на Бойко Борисов и ГЕРБ в БСП, Станишев, Гергов, Миков, Божинов, Дъбов, Мерджанов, Найденов и така нататък, какво правят? Онзи ден отхвърлиха предложението на Нинова за национална подписка за сваляне на оставка на правителството. Ето виждате хората във Варна, как са се организирали. Минаха 5-6 дена. Оказва се, че националната подписка, която предложи Нинова, вече се прави от хората в надпартия национален мащаб. Но групата Гергов Станишев се опита да попречи и попречи тази подписка. Добре, да бъде инициатирана. Добре, какво трябва да кажем на финала на нашия разговор? Виждате как цялата система така е направена, за нейния морал говорихме, за нейните абсурди, че дори псевдоопозицията около Станишев, Гергов, които очевидно Гергов се отплаща за дупката златната за 43 милиона във Варна, а Станишев се отплаща на Борисов за това, че Борисов едва ли не със своите медии го натика в Евролистата. Да, спомняте ли си, колега Колев, че Нинова искаше да беше изхвърлила Станишев от Евролистата по време на преди Евровота? Нали не сте забравили? Така е, да, така, но всичките тези патерици, били те официални патерици като Марешки патриоти и други, били те неофициални, като Гергов, Станишев и тази фракция на петата колона, бойковистите в БСП, всичките те обслужват каузата на статуквото. Целта в момента е да няма служебно правителство, назначено от Радев. Аз не си правя илюзиите, че ако президент Румен Радев назначи служебно правителство, то за 3 месеца може да компенсира цялото срастване на ГЕРБ с властта, административна, силова, съдебна, общинска и така нататък. Така, но е, все да, пак ще ограничи до някъде щетите. Ще завърша с това. Знаете ли, колега Колев, какво масово се говори в страната? Това, че работодатели от фирми, които са в веригата, клиентелата около Бойко Борисов и ГЕРБ, работодатели, общински шефове искат по време на избори от своите служители или наемници снимка на бюлетината, за да аргументират, за да покажат хората за кого са гласували правилно. И срещу тази снимка им се развива вече кариера, премии, различни обстоятелства. Благодаря ви, благодаря ви. Това е чудовищно. Това е чудовищно. Да, нека да излъчим малко тези плакати, които носят младежите. И точно това е моралния абсурд на властта. Точно това е моралния императив, за който се излезе хората. Те не са излезли за хляб. Те не са излезли да сменят конституцията. Конституцията на България е прекрасна. Лоша е реализацията. Тези хора, млади и стари, са излезли, защото в един момент не могат да издържат морално повече на тази мръсна екология в нашата така политика. Е, така е. Сега да видим какви плакати носят по време на протестите. Thank you.
Това беше всичко за днес. Благодаря ви за това, че бяхте с предаването Делници. Приятна събота и неделя от екипа, който реализира днешното издание. Ще се видим и чуем отново в понеделник в 16 часа.